Аз питам за мой приятел, не за мен. Добре. За финал се насочваме към една история с продължение. В поредицата Мистичната България Ирена Григорова започна разказа си за един от най-българските символи – розетата от Плиск, която скоро ще присъства и на личните ни карти. Миналата сряда стигнахме до това как и кога е открита и тълкувана първоначално. За щастие, днес учените разполагат с много по-богат инструментариум и информация, затова Ирена ще ни ги поднесе любопитно и стегнато. Тя е един от най-обичаните български символи. Носим я със себе си, рисуваме я, тълкуваме я, а съвсем скоро, като част от личните ни карти, ще стане и официален знак на българите. Розетата от Плиска е извадена преди 55 години при археологически разкопки в първата българска столица Плиска. Наричат я артефакт без паспорт, защото е намерена в епоха, от която се предполага, че не е. Историкът, доктор Елица Димова, започва да изследва розетата преди повече от 10 години, изучавайки редица древни писмени системи. Навлизайки в дълбочина, установих, че този артефакт е свързан с много древни знания и самото му изработване по начина, по който той е изработен, както и знаците в комбинация един с друг, означава много повече, отколкото на пръв поглед се вижда. Намерената през 1961 година реликва е датирана 7-9 век след Христа. Една от най-ранните интерпретации на професор Евгений Сачев е, че тя е конска амуниция, на която има изписан надпис за принадлежност. Професор Веселин Бешевлиев смята, че розетата е характерен за българите магически знак, на който има отбелязани 7 небесни тела – Слънце, Луна, Венера, Марс, Меркурий, Юпитер и Уран. Много и много разностранни тълкования има тя. Всички тези в някаква степен са верни. Защото при намирането на самата розета и контекста, в който тя е открита, предполагат такива версии. Но науката се развива и се стига до етапа, в който тя вече не е самодостатъчна, за да даде и отговорите за действителното знание и неговата дълбочина, която са имали българите. Разчитането на розетата естествено започва от най-известния символ в нея, който се приема за знак на владетелската династия. Загадката обаче е, защо той се намира на обекти, свързани с праисторията, като неолитната култура Винча, в Персия, Индия, Монголия и Волжка България. Все територии, свързани с българската история. Вътре в розетата знака Дулу, именно като Ипсилон, се среща дори в ситовския надпис, който се намира в Родопска дъга и всъщност е част от един по-голям контекст. Намира се на Белинташ и на много други места. В Поморие датиране много по-назад във времето. Т.е. този знак очевидно е свързан с праисторията и с това какво представлява човешката цивилизация. Защо? Защото в него, не случайно, са открити две съставки. Ипсилона сам по себе си е означение на едно единство, което всъщност човека и днес познава и приема като мъжко-женско единство. Този подобен знак, по друг начин изразен в изтока, сте виждали Ин-Ян, който е в плоскост обаче. Оказва се, че двете чертички отстрани са били използвани от древните българи, а явно са били използвани от траките, тъй като, както казах, са намирани тези знаци на много места и то говорим за неолит и така нататък, халколит, бронзова епоха. Оказва се, че тези две чертички отстрани са били използвани в зависимост от това дали са от едната страна двечките или са разделени или пък е само едната, са били използвани на първо място с календарна функция. Седемте лъча на розетата също не са случайен брой. Освен седемте небесни тела и дни от седмицата, те биха могли да са свързани с седемте степени на посвещение, седемте енергийни центъра на Земята и седемте чакри в тялото на човек. Има седем лъча, на всеки лъч има по два символа. Всъщност, какво според теб значат? От една страна те действително са свързани с календара, т.е. с
тези седем небесни тела, които са означени. Те са пет планети, известни от Слънчевата система, и другите две тела, които силно влияят върху човешката цивилизация и еволюция, това е Слънцето и Луната. Но има и тълкуване, че пък има един трети момент, т.е. за Слънцето се крие едно друго небесно тяло и това е Сириус. Възможно ли е в толкова дълбока древност хората да са имали такова познание? За да може да се измерят тези съотношения, влиянието на планетите върху човека, това означава, че е извършено дълго наблюдение на небесната сфера. Минимума за такова наблюдение е 15 000 години, а най-вероятно това наблюдение е правено дори в далечния хоризонт 25 и 6 000 години, когато се приема, че е била промяната на оста на Земята. Тоест това знание идва от предишна цивилизация? Възможно е да идва. Да, възможно е да идва от предишна цивилизация, тъй като е твърде прецизно систематизиран. Елица стига до заключението, че това е предмет със специално предназначение и осъзнаването на това какво е розетата води до дълбока промяна на самия човек. Освен прецизно подредените и явни символи, които можем да видим в редовете на артефакта, историчката стига до числов код, който съдържа още много важна информация. Този код го извляках след като съпоставих всички елементи, начина по който се изписва знака Дулу с чертичките отстрани и се оказа, че вътре има закодирани пропорции. Числото 18-66-81 е огледално. Чрез тази розета и чрез този код нещата е възможно да се материализират. 1, 6, 7 и 8, които съществуват в цялата кодировка на розетата, са числа, които са пряко свързани с основните елементи, строителни на човешкото тяло и на нашия свят. Това са атомните числа на кислорода, водорода, въглерода и азота. С други думи, тези конструктивни елементи с тяхните атомни числа участват в съзиданието на човека и на човешкото му тяло. Вътре в него е заложен начина по който се разгръща материята и по който дори се развиват дадени науки, архитектурата, защото тези съотношения ги има и в архитектурните строежи. Тези съотношения ги има в абсолютно всичко в нашия свят. Прието е да свързваме розетата с рода Дулу. Кой е рода Дулу и в такъв случай знаел ли е този род за това цялото значение на тази розета? Те са го предавали от поколение на поколение и по принцип българските родове са били специално селекционирани, защото те трябвало да доказват своите качества преди да вземат съответните позиции. Така че рода Дулу е извоювал своята позиция в историята с битки. Той се е борил и с други свещени родове, с родове, които също са имали своите войски, административни и личностни качества. Той се утвърдил с това, че е задържал българската позиция и не е променил най-важните съставни части на българската история, на българското съдържание, на това, което прави българина такъв какъвто е и днес. Разгадават се мистериите лека по лека, благодарение на Ирена Григорова. Така е. Сега се разделяме с нашите зрители чак до утре в 9:30. Наш гост ще бъде Лъчезара от Мастършеф, която ще ни разкаже за трудните моменти в детството си, за своите кулинарни мечти и за новите приятели, които е спечелила в шоуто. И още утре. Вижда ли му се края на лошото обслужване у нас и кога ще ги стигнем американците според актьора Башар Рахал? Между другото, ще върли с преводач. Ще го видим как той е. Ако искаш, погрижи се. Добре. Твоя воля. А в минутите за кино ни предстои среща с звездата от номинирания за Оскар филм «Бягай» Ерика Александър. И освен това ще продължи срещата ни с алпиниста Боян Петров, който снощи замина за Тибет, за да продължи да преследва мечтата си за хималайската корона. Знаеш, това са изкачването на всичките 14-8 хилядници на планетата. Той вече 10 ли има? 10. Сега, в следващия месец, се кани
покани да изкачи следващите два, един от които Еверест. А вие ще ни изкачите рейтинга? Това беше уникално. Ето това не се беше случвало. Ама като каза за изкачване на рейтинг и тирантите ми скочиха. Мали, какво е това нещо, бе? Значи, уважаеми зрители, ако искате да ви подскачат тирантите на вас, си останете с BTV до края на живота си и това е за сега. Не, първо избедете, да, точно така. Първо едни... Самото BTV да се огледа нещо. Мале, трябва да си оправа това. Айде, довиждане. Да.